ние правим клип на Майнкрафт, знаете, зомбита. О, сигурно има спална. Аз имам моркови, това зомби ми пусна морков. Слагай торчове, защото нищо не се вижда. Аз съм сложил. Ама нищо не се вижда. То заради клипа. Това на клипа ще е после. Когато пусне. Да бе, слагай торчове. Абе, чакай да го Ай, много е тъмно, бе. Абе, слагаме, ако искаш направо да си пусна лава на главата. Да. Да си изгора всички айтеми, а пък са яки. Особено златната ябълка, мога да се енчантна. Пусни да видят какво има. Там. О, да, вижте какви яки неща има. О, златната ябълка, така книгата му. Можете ли да прочетете? Ето, вижте. Това за обувчите се сложа, когато са диамантини. Чакай да смахна тук. Дрибъл торч. Мале, тук става много към. Добре, бе, аз имам много айрон. Сега остава да нямам никакво място в инвенторито. Чакай малко, имам ли? Ами нямам нищо, бе. Чакай. Снимай. Слагай торчове. Чакай, бе. Майко. Чакай да се наям, че тук ще има война. Между мен и монстарчетата. Скелетът идва. Ще има бой. Ой, крипера. Епично. Какво? Видяхте ли как скелета спринтира? Вие не виждате. Майко. Да. Води към едно и също място. Колко прекрасно. Чакай малко. То пак така си на клипа. Чакай, аз ще го правя. Снимаме клип. За YouTube? Да. Няма да го пускаме в YouTube. Ма може. Беше идея на Митко. Да знаете, аз преди имах много по-яко оцеляване от това. Сега ще го кажа. Бях направил 2 комплекта диамантини брони, енчантнати адски бяха силни. Просто не ми се искаше, ама умрях, изгоряха запалата и къде съм сега? Отиди си в къщата, бе. Къде да намеря? Кой те е карал да излизаш? Знаете ли, ще се върна и няма да се върна в тази пещера. Направо не му показва да взимам айрона и направо изчезвам от тук. Не, няма да взимам повече, а за препълник. Гледайте тук какво става. Мали, чакай, мога да се остане нещо. Ето, така се прави. Да се махне от тук. Сам. Гледайте сега как ще намеря изхода след 2 часа. Там лавата. Да. Не бях тук. Кой? Ще се върна по торчовете. Спайдър! О, гледай сега каква епична битка с паяк. Аз не съм на клипа. Топо ще се види. Затвори. Гледай сега как ще се измъкна след 15 минути. Часа. Снимаме клип. Как ми се освича? Натам. Сега. Нагоре. Колко по-нагоре, толкова по-добре.
Чакай малко. Натам! Аз там намерих спалнячето. Его худа. Сега отивам да си взема конче. Конче виха ронче. Ма, те къде бяха? Чакай да се приготвя тук нещата. Къде ми е седлото, бе? Ето го. О, как ми се сере! То пак стак, бе. Те е по-светло, бе. Спринт. Ами в пещерата става много тъмно. Да ги бай, патките да ги ба. Кой беше конят ми, бе? Най-черния, къде са? Беше мангала. Къде са от нашия клас? Чакай да му сложа първа. Първонята, гледай колко як стана. И седлото, къде ми замина седлото? Абе, ти сляп ли си, бе? Майко, ти си много сляп. Ди, коню! Чакай малко. Чакай сега. Как? Някъде... Някак се трябваше да отварям инвентара на коня, бе. Кой ми показва? Това беше грешка, уважаеми зрители. Гледайте сега как се язди на F5! Гледайте сега как се язди по педал. Режа си главата. Не, ти режеш на коня главата. За малко ми се бъгна. Аре, отивай до къщата си. Чакай малко. Сега ще му видите най-яката къща на света. Гледайте как се скача с кон. Аре, иди си в къщата, бе. Добре, ако... Шут! Крипа! Къде е крипъра, бе? Ега там! Бати. Изчезвам, няма да се гадни зрители. Много са гадни, дами и господа. Няма да си направя как ми гърмят. Защото много гърмят те зелени откачалки. Особено гаста, ако беше така направо. Я моля да спия коня. Ти лут ли си, бе? Само да не се забия така в тия кактуси. Мама, те ще стане. Мале, много ми лаги. Драги господа, то компютър е нещо като... Да, Чичо не иска да си купи нов. Чичо му не иска да си купи. Майко! Ето, аз живея в село, това е моята къща там на дървото. Майко, сгазих с тревата. Храната, това е храната. На то кон яката му се серея. Вижте му къщата. Ето, сега ще ви прочета така. Само конят ми да избяга, Чакай малко да осветя. Хоп. Ма разкарай са конове дърт. Вижте сега. Вместо К съм написал Ку. Кущата на Ивайло Василев. Приемам гости. Тук нищо. Вижте сега. Отвътре. Виждате ли? Много е грозно, нали? Тук е пияно. Увеличи, бе. Вижте. Тераската ми. Тук ще бъде enchanting table. Тук бия коша. Сега изфърнам някои ненужни. Гледай да не изхвърлиш книгата. Чувате ли сега? Няма да изфърнам това. Сега. Дами и господа. Опа. Нещо направи. Ето го. Дами и господа. Много яко. Много. И беса с 10. Режа си главата. Майко, болима. Много смешно направо. Вижте, това е емералда. Златна ябълка, която ще ми допълни с 2 сърца тук. Трябва да... Да фак, бъгнах го! Чакай малко. Така на Чичо картината, снимал го е. Да, на Чичо му картината, това е истинско. На компа е. Али, включвай го, е. Чакай, че тук нещо запи. Чакай малко. Дами и господа, аз съм Митко. Той снима. Като задържите Shift и цъкнете върху нещо, снимай тук, бе! Какво е? Като задържите Shift, направо цъкате върху това, което искате да оставите тук и направо цъкате с ляв бутон или десен и оставяте веднага. Слушайте книгата там, е.
Ако умреш, ще я загубиш и после Do share, subscribe. Сега така. Сложи торчове, нищо не се виждал. О, добре, ще осветя цялата ми къща. Subscribe. Дами и господа, това е лук. Така че... Ай, свършваме ми торчовете. Чакай да си ги взимам. Защото... Направо ми тъсна вече. Това клип как така не се вижда. Направо... Абе, то после се види като го пуснем. Да. Аз съм Митко и съм рефер и правя клипа. Това е Вало, който я играе. Погледна тук, бе. О, я! Сега трябва да си направя хартийка. Трябва да тридвам със селените. Няма ли да спиш? Чакай малко, че то още не е станало нощ. То по средата на деня обяд. След обед. Да. Сега. Това за какво ти беше? Конят ми! Мале, той може да избяга, чакай да го потърся. Къде е Кончо? Кончо? Там, избяга. Овцо! Кажи къде е конят ми? Избяга, бе. Конче! Къде си? Трябваше да го завърши. Избяга, бе, Няма няма. го завържа. Не може да избяга толкова бързо! Конят ми. Къде е? Конче, много си лошо. Чакай сега, къде да го оставя? Затвори го някъде, пред твоята къща. Да, е вътре. Не, затвори го пред твоята къща. Чакай. Ще го оставя тук. Имаме една идея. Затвори го, бе. Чакай малко. Сега този път не може да избяга толкова бързо, защото аз... Това беше за клипа.